във всяка една европейска столица транспорта е лицето и возилата са първото нещо, което грабват окото на чужденци. Определено имаше предизвикателства. Предизвикателствата бяха до толкова, че се качвам на нещо съвременно, което си има своите технически особености и аз трябваше да ги науча, както аз, така и моите колеги. За щастие, повечето сме технически грамотни хора, бързо влязахме в час, така жаргонно казано. За щастие, вече съм на един от новите мотриси, производство са 2013-2014 година, осъвременена техника с доста електроника, удобства както за пътуващите, така и за водачи. От мен се изисква повече внимание, леки машини за управление с хубава визия и забелязвам, че и младите хора вече имат съвсем друго различно отношение. По техни думи се возят в космически кораби. София е един изключително красив град с забележителна архитектура и мисля, че новите возила променят облика на София. Аз съм Матей и избирам Европа.